Днес ми гостуват двама общински съветници от София. Кметските избори наближават и интригите около тях се заплитат. Какво ще се случи в ляво, ще питам Калоян Паргов. За десния вод и дилемите пред СДС мой гост ще бъде доктор Антон Койчев, който е шеф на здравната комисия в местния парламент. Казвам здравейте и добре дошли на Калоян Паргов. Здравейте, добре заварили. Не ви представих и като шеф на Стратегическия институт за национални политики и идеи. Да. Като такъв, господин Паргов, кажете ми, има ли някакъв шанс БСП да спечели тези кметски избори в София? Вижте, 30 години кметския стол в София и управлението на София така е далече от БСП или нечешко не стига. 2019 бяхме много близко. Едва 20 000 гласа от общия кандидат на цялото ляво и на част от дясното. Тъй като тогава така беше построена кампанията. 20 000 гласа, които на 1 200 000 избиратели са нищо сами по себе си, разбирате, но манипулациите, купения вод и липсата на стабилен вътрешен министър тип Бойко Рашков попречи на Майя Манолова да бъде сега завършващия този мандат кмет на София. В сегашната ситуация БСП, въпреки че не се намира в добра кондиция, това, което се случва в националната гарнитура, говоря управлението, и днес виждате скандалите в парламента, до обяд не може да започне заседанието, нови 8-9 точки в дневния ред, дебати, различни позиции. И всичко това предполага едни много интересни местни избори. Тъй като че ли през април, когато така приключиха поредните предсрочни парламентарни избори, така всички си направиха някаква сметка да транспонират резултатите от парламентарните директно към местните. Сега аз неведнъж съм казал, че трябва да сравняваме еднакво измерими неща. Тъй като едно е през април състоянието, друго е през юни, юли, август, чак до септември, октомври, когато ще се проведат тези местни избори. Местните избори имат един залог, националните друг залог. Виждаме, че не всички партии са, така казвам, с определени изключения, като ПП, например, гледат на тези местни избори като не нещо важно, за разлика от ГЕРБ, от БСП, от ДПС. А защо мислите така? Не... Ами защото така виждам в тяхното отношение. Казвам, виждам в тяхното отношение. Те доста рано номинираха кандидат, правят му кампания вече. Вижте, София е, София е едно, но София оставяме пред скоби. Нали, то изваждаме, тъй като София няма нищо общо с България. София не е България. Това, че, да, разбира се, когато една партия издигне кандидат за кмет на София, то впечатлението е, че тя участва в местните избори, дори да не издигне в останалите 265 общини, нито един. Там да е в коалиции, да подкрепи и така нататък. Оставете София, аз говоря по места това, което наблюдавам, тъй като ПП, въпреки че направиха партията, не можаха да си организират и учредят структури като хората все още, които са носещата конструкция на една партия. Те са тухлите в една сграда. По-скоро те са партии от електорален тип. ГЕРБ имат структури, ДПС имат структури, БСП имат структури. Възраждане виждам, че изгражда структури, но още много има какво да се желая, тъй като те също са електорален тип партия, която набъбна и набъбва с всеки един пресрочен вод. Така че местните избори ще бъдат като един разказ на очакван край. Добре. Това, което очаквахме за София, да. Предполагам, че това ще ме питате. Разказа за София очаквано беше ППДБ като първа политическа сила да вземе София на политическа партия ГЕРБ. Да, ама не, беше казал един покоен вече журналист Петко Бочаров. Защото това, което се случва в национален план, това правителство, то също влияе пряко на нагласите. Това правителство е в момента на правителство на ПП в един така некоалиционен, според тях, формат, а всъщност коалиционен, без значение дали има или няма, и в една взаимна отровна прегръдка между ГЕРБ и между ППДБ с така пиперливата гарнитура на ДПС, които също участват под така купола на евроатлантическа коалиция. Какво ми казвате, негативите, че този път лявото има големи шансове? Това ли ми казвате? Този път казвам ви, че да не отписваме никой в тази надпревара, включително в София, защото кандидатът, който беше излъчен от ППДБ, очевидно, че буди така доста двусмисли и противоречия в така нареченото дясно. Появата на втори кандидат в лицето на Вили Лилков допълнително така намалява шансовете за категорична победа, която се очакваше на фона на парламентарния вод.
А и затова да не забравяме, че господин Борисов е един много опитен и хитър политик, който в последните 15-тина и повече години в различни ситуации наблюдаваме как ловко маневрира и се измъква. Все още чакаме кандидатът на ГЕРБ, тъй като в момента имаме двама десни кандидати, имаме и кандидат на Възраждане, който пък не тича по терена, той е все още в парламента, за него нищо не се говори, не се случва там никаква кампания. Сигурно ще има и още кандидати. Вчера беше издигнат кандидат от Майя Манолова, Никола Вапцаров. Да, беше посочен един такъв кандидат, но в момента, доколкото виждам, се водят интензивни разговори в ляво да се повтори моделът от 2019-та до някъде, който беше технология и патент на БСП в София направен. Разбира се, нормално е моите наследници, като участвали в тази кампания и участвали в този модел, да ползват опита от тогава, с което аз ги приветствам. Колкото се може по-малко кандидати вляво или нито един. Моята прогноза е, че вляво ще има само един кандидат. Дали ще може той да хвърли така част от ръка и да протегне ръка да вземе гласове малко от център дясно, това е вече въпрос на кампания. Но има всички шансове балотажът да не е прогнозирания между ГЕРБ и ПП съобразно парламентарния вод, като първа и втора политическа сила в София. Това искам да ви кажа. Сега, чета ви какво написа Георги Кадиев във Фейсбук. Слушам колегата Свиленски, който казва, че няма да има единна лява кандидатура в София, а кандидатура на БСП, която ще се издигне чак на 2 септември на градска конференция на БСП София. Това означава няколко леви кандидатури, плюс късна кандидатура на БСП, която и да е тя, и която, разбира се, няма да е никой от лидерите, защото те се страхуват от мажоритарни избори. Според мен това е рецепта за неуспех на лявото в София. Опровергайте ме, казва Кадиев. Опровергайте го. Ами, Георги Кадиев следва този рецептурник от 2019. И аз му благодаря, защото през 2015 той беше един от другия кандидат в ляво, с професора Михаил Мирчев, в който професора Михаил Мирчев взе 34-5 хиляди гласа от БСП, Лява България, а той взе 27. Това се случи. И се радвам, че господин Кадиев е научил този урок и този път ще работи в правилната посока да имаме така една обща в ляво кандидатура. Как ще се случи това? Кажете. Ами, има два начина. Единият вариант е всеки да се яви със свои собствени листи, да имаме една кандидатура, която е издигната от инициативен комитет, формулата на Майя Манолова 2019, или общи листи в една обща местна коалиция. Това също е възможно, въпрос на разговори и преговори, но да оставим официалните ръководства общи да си свършат работа. Общи листи заедно с БСП? Имате общи листи на партии, участващи в една обща коалиция. Имате ли някакви разговори до този момент, левите формации? Виждам, че не са спирали тези интензивни разговори, но повече информация от техните ръководства. Не го очаквайте от мене. Аз не съм номиниран за техен ръководител, но наблюдавам БСП процеса. БСП преговаря с останалите леви формации. По-скоро тече разговор. На Татьяна Дончева, на Георгия Кадия. По-скоро тече разговор за едно общо явяване, тъй като това е София. Трудно може да си позволим лукса, а пък и в този момент БСП да се яви сама. Това би било равно на самоубийство. Ако някой иска да самоубие Софийската организация, да продължава да я тика в тази посока. Но аз мисля, че тук трябва да има повече разум, нали, прагматизъм. Ваня Григорова ли е тази единна кандидатура? Завъртя се името на Ваня Григорова, доста спекулации, включително от нейният работодател, макар и синдикален, господин Манолов, което не е лошо. Колкото повече се говори за едно лице, толкова така повече се набива на очи. Нали? Почва да му се обръща внимание. Ако разглеждаме Ваня Григорова, която аз така детайлно се опитах последните 2-3 седмици да погледна от различни ъгли, включително гледна точка на нейния персонален рейтинг, на нейното присъствие в различни електорални групи, по различни, как да кажа, по различни признаци, тя изглежда доста така, бих казал, силна кандидатура в този момент за една такава кампания, която предстои, тъй като все пак тя си изгради свой собствен имидж, свой собствен облик на борец с неправдата, на защитаваш хората на труда,
Бореш се за условията за труд, бореш се за нивото на заплащане и по много други каузи, които тя като синдикалист се проявява. Разбира се, друго е да бъдеш кандидат за кмет, така че ако тя се съгласи, аз се надявам, че ще се съгласи, тъй като това за мен е най-удачната кандидатура, която БСП и компания, така да го кажем, може да си позволи в този момент и на фона на това, което се случва, тя да има всички шансове да поднесе изненада. Казахте, че сте погледнали нейния персонален рейтинг. Едва ли ще ми кажете данни от това ваше вътрешно проучване, но тя в състояние ли е да стигне до балотаж и на балотажа да пребори другия, десния кандидат? Вижте, това дали имаш висок или нисък персонален рейтинг, по-скоро не определящо за крайния резултат. Ще кажа защо. Защото този рейтинг се определя на база това, което правиш в момента. Пример ще дам с вас. Неделина Анева има висок журналистически рейтинг за това, което прави. Ние харесваме в ролята и на така, журналист, на човек, който води предаване. Но в същото време, ако я поставим в така една друга роля, трябва да изследваме и да видим как ще приемем тази роля. Дали ще ни се стори подходяща. Тоест, нещата не са толкова прости да се директно да се транспонират от едно състояние в друго състояние, но все пак това е потенциал, който може да се използва. Майя Манолова имаше 70% рейтинг в държавата. 2019 година като омбудсман. Но не достигнаха 20 000 гласа. Лесен тоест или труден кандидат ще бъде Васил Тарзиев, който казахте, че също сте обсъждали преди години за ваш кандидат. Вижте, тук няма лесен, няма труден, няма предпочитан и непредпочитан. Битката си е битка предизборната. Надявам се тя да се води по правила. Да няма мръсна и кална кампания, а да има нещо градивно и продуктивно, което в последствие да се използва и в следващото управление на София, каквото и да е то като конфигурация, защото се надявам да чуем малко идеи. Идеи как ще преборим тенденцията за ремонт на ремонта, поредните павета, които се ремонтират отново. Моята прогноза е, че към септември, когато ги отворят отново да видим какво се е случило, няма да е това, което ни се иска да бъде. Казвате, че няма да направят ремонта отново както трябва ли? Ами вижте, защо да не го направят? Ако аз бях кмет на София, след като няколко пъти настъпваме една и съща мутика, щях да се и след като съм заявил, че сме побратими с Виена, нали, помните, госпожа Фандъкова ходи и среща се с кмета на Виена. Разбира се, след като аз направих там една пътека с кмета на Виена, по социал-демократическа и лява линия, но това е хубаво, нали, да взимаме пример от Виена. Ще ги попитам Виенски институт по архитектура и строителство, където има специалност паважни настилки, които са в раздел стратегическо строителство в Виена, в Австрия. Абе да дойдат малко да дадат акъл на нашите строители, да консултират тези, които го правят, нали, да го направят като хората, след като нашите специалисти 90-та година се разпиляха. До 90-та година имахме такива специалисти. Това е най-малкият пример. Как София от голям паркинг, когато се е превърнала, да приберем тези коли, където им е мястото, в подобни съоръжения, как да намерим пари за развитието на София да започне да диша. Тоест София да не се развива навътре, протести в Мусагеница, протести в Лозенец, протести в Обеля. Е до кога? Очевидно, че този проблем трябва да намери разрешение. И ред други въпроси, като удобна и достъпна среда за хората, малко по-социална София, за всички, не София, само за едни групи. София се смята, че е дясна София последните 30 години. Смятате ли, че една социална София би излъчила социален кмет? Вижте, какво значи социален кмет? Това не е кмет, който ще раздава пари на бедните и ще ходи с черпак. Има се предвид, под социален кмет си има предвид кмет, който ще обърне внимание на тези целеви групи, на тези части от София, за които до сега общината беше не майка, а мащех. Добре. И тук накрая идва въпроса за бюджета на София. Очакваме следващата седмица да се приеме големия бюджет, но какво следва с бюджета на София? Както с бюджета на всички общини, които са в състояние на удължен бюджет, като бюджета на държавата до този момент. В края на август, началото на септември, очаквам господин Барбалов, заместник-кмета по финанси, да представи нашия така софийския бюджет, който горе-долу ще бъде отражение на това, което ще се приеме следващата седмица. Ще имате ли време да го гласувате? Тоест септември
За разлика от така други традиции, в които септември остава само с една тържествена сесия на 17-ти по случай празника на София, предизборно приключваме, за да не се използва предизборно. Това винаги са го правили управляващите от ГЕРБ. Със сигурност ще имаме една бюджетна сесия, в която ще ми е много интересна позицията на опонентите ГЕРБ-ДБ в София. Тъй като те винаги са ДБ до сега, нали, като опозиция, гласуваха против бюджета. БСП винаги била против бюджета на управляващите, като най-ярката опозиция, нали, основна твърда опозиция. Но ще ми е интересна тази ситуация предизборна. Как ще се организира на фона на тази коалиция, която наблюдава? Добре, все пак, кой е най-големия проблем на този бюджет, който предстои да се гласува? Вижте, това, което виждам и случай, проблемът е на цялата държава и случая след като и в една така, в един град като София, която е столица, започва да се наблюдава, е липсата на пари. Достатъчно средства, за да може да се извършва дейност. Не казвам, че няма средства за нормалните неща, говоря социалните, образователните, здравеопазването, те са делегирани държавни дейности, т.е. поддържаме системите. Но средства за развитие, за това трябват средства. И се надявам и плана за възстановяване да обърне сериозно внимание на София, нали, в решаването на някои ключови въпроси. Ма наистина ключови въпроси. Разбира се, радвам се, че поне метрото не беше бастисано, да, което е ключов проект. За метрото получихте финансиране. Да, за, нали, но имаше идеи и то да бъде махнато. Да, нали, но все пак се радвам, че имаше малко разум да, и със съдейство на групата. Добре, на БСП. Да изредим с едно изречение ключовите инициативи, които трябва да се финансират и приключваме. Транспорта, разбира се, и не защото съм заместник-председател, а защото все пак това е ключов сектор. Образованието, здравеопазването, по линията на общинското здравеопазване и ДКЦ-тата и сигурността. Добре. Ето ви приоритети, видеонаблюдение, виждаме какво се случва. Мисля, че не е лошо да поинвестираме малко повече в сигурност, защото живеем в доста несигурен свят. Добре. Благодаря ви много.